Пълнен с мастило кров, идеално за течове. Колкото повече стиска, толкова повече тече да прави. Сега няма да стигам толкова да се кажа това тръгва точно прави и се влиза. Перфектно качество на мастилото, плътно черно и идеални течове, 100% денично лице. When they keep it, they won't get their throats in. I make blood drip. Every lyric I spit, even MC's deader than the skin of mo.